многократно привличаме вниманието на обществеността върху безпрецедентния натиск и репресии върху членове и симпатизанти на Движение за права и свободи, подкрепящи лидера на Движение за права и свободи, почетния председател доктор Ахмед Доган. Също така привличаме вниманието на обществеността вече многократно върху безпрецедентното използване на държавните институции с цел всяване на страх и психоза в обществото. За съжаление, сигналите, които получаваме от страната през последните седмици, се увеличават неимоверно и се опасяваме, че това е натиск и репресия за въздействие върху предизборната кампания. Актовете на използване на държавните институции с цел сплашване и натиск стават все по-безпардонни. Само ден след гласуването на оставката на личната кухалка на Делян Пеевски, председателя на Комисията за противодействие на корупцията Антон Славчев, сме свидетели на поредната акция срещу актива на ДПС. След като вчера бе задържан председателят на Общинския предизборен щаб на ДПС в Кърджали, Ахмед Молла Хазан, който се яви категорична позиция срещу натиска и репресиите, прилагани от Делян Пеевски, днес се извършва обиск в община Минерални бани и в дома на дългогодишния кмет на общината, господин Юни Искендер, който ясно заяви, че няма да подкрепи Делян Пеевски. В същото време бих искал да напомня, че ние няколкократно от трибуната на Народното събрание се обърнахме към служебния премиер и го сигнализирахме, че областният управител на област Хасково е функционер на ДПС ново начало, така наречената коалиция, и работи за тази коалиция. Ясно и неприкрито работи за тази коалиция и той все още не е освободен от тази длъжност. В момента областният управител също се използва като бухалка за всяване на страх и психоза в обществото. Още един сигнал. Десетки служители на общинска администрация в Кърджали бяха освободени от длъжност. Множество подобни актове на репресия в цялата страна остават извън вниманието на обществото. Искам да заявя категорично, че въпреки натиска и репресиите, призоваваме членовете и симпатизантите да не се поддават на страха. Призоваваме вниманието на обществото да не се позволява да се прилагат стари тоталитарни похвати в навечерието на предизборната кампания. Защото това не касае само членовете и симпатизантите на ДПС, това касае цялото общество. Благодаря ви. Здравейте. От един въпрос, всъщност два въпроса. Тази акция от днес на МВР ли е на прокуратурата? И втори въпрос, точно. Нямаме информация, очакваме да получим информация. Аз бих искал да се обърна към всички институции, към държавата ни, към всички органи, правоохранителни, правораздавателни, нали, да влезат в функциите си, да изпълняват всичките си облигации и задължения, така че да се спазват нормите на правовата държава. За пореден път се обръщаме и към дипломатичния корпус на представителите на страните членки на Европейския съюз и на НАТО за това, което става в страната ни. Никак не е нормална ситуацията в предизборна ситуация да се извършват такива репресивни действия и подходи. Защо? Въпросът е защо сега? Ние не казваме, че не трябва да се спазва закона. Напротив, законът трябва да бъде равен за всички. За всички въпросите на закона трябва да бъде задължение към всеки един от нас като граждани. Но в тази ситуация повече обидно е, че това е предизборна бухалка за създаване на психоза и за натиск. Така че това е недопустимо, обръщаме се и да се направи преглед, така ли трябва да протича една предизборна ситуация, само след няколко години ние ще бъдем в предизборна вече кампания. Това е недопустимо за страна членка на Европейския съюз и на НАТО. Благодаря. Вторият въпрос. Каква е роля на прекарикосвена на господин Борисов? Лидера на ГЕРБ.